работа на съм. Кажи какъв си преди да почнеш. Какъв си? Момент. Момент, обясни какъв си. Хората не знаят какъв си. 100 Анцунг. 100 Анцунг, какъв мога съм? Учител по физическо възпитание. Ти го дам, бе. Какво блескате? Кой тропа, бе? Кой тропа там? Не дейте така. Здравейте, ученици! Здравейте, физкулт! Ура, ура, ура! Не съм казал да пляскате? Кой пляска там, бе? Кой свири, бе? Нема свирката час. Аз съм вашия учител по физическо възпитание. Няма свирите, че ви... Защото имам добра физическа подготовка, а и така психическа. Що ме гледате сега? Що ме гледате? Вие сега нямате физическо, а имате литература. Стига, бе? Така. Именно. Госпожата литераторка е болна, налага се да я заместя. Днес няма физкулт ура, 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 а има литература ура, ура. А така? Тека там. Да ма ване Цеза? Точно така. Точно така. Умни сте. Кой се смее там, бе? Кой се смее, бе? Ти какво се смееш там, бе? Какво е? Създали. Аз физкултура преподавам та сена литература или няма да се оправя, бе? Кой? Телеба ли, бе? Така. Отсъстващи има ли? Има, виждам ги аз. Който го няма да стане да го видя. Стига тропа там, ей. Мъжмуръци. Я един учебник дайте, докъде сте стигнали? А трябва да ви оформим ли? Ами то аз като те гледам, ти си оформена вече, бе, венетки там. Браво, моето момиче. Учи ма венетки, учи ма венетки, така, значи оценки ще оформяме, така. Ще оформяме всичко, няма да се притеснявате. Стига тропа, бе, ей! Бау! Ти там на последния чин. Какво се разсейваш, бе? Какво така спиш? Спиш и гледаш през прозореца. Да, бе, слушаш. С едното око спиш, с другото слушаш, така ли? Отваряйте учебника. 19 страница. Ботев. Откъде е Ботев, бе? Кой седи там, бе? Нема свирите, да ви... Тига тропа, бе, ей! Кой каза Калофер? Кой каза Калофер, бе? Ти ли каза? Кой ти ли каза Калофер? Друг път. Кой каза, че в учебника пише, бе? Грешен ви учебника. Така ли са ви учили? Ботев е от Пловдив. Да знаете. В крайен случай от Враца. Това е крайно, майка. Това са жълти фанелки, черни гъщета, това е Ботев. Тихо, стига тропа там, бе, не дей така ще дойдат и скуба едното ухо, бе. С кого е спорил Ботев? Значи първо били другари, после спорили. А да видим са, дали знаете. А да видим, знаете ли, бе, ей! Така, Каравелов ли? Каравелов. Бе, вие сте луди, бе. Бе, няма такъв отбор, бе. С Локо Пловдив, това са те. Помнете, Локо Пловдив и Ботев Пловдив. Това е. На Локо Ботев е посветил това стихотворение. До моето първо либеро. Нали? Стига там. Записахте ли, бе? Точно така. Кой се смее там, бе? Тихо, защото ще ви изгоня всичките и ще работя с останалите, да знаете. Ще изгоня, няма се хилите така. Така, значи казахме Ботев. Аз съм се подготвил, бе. Пишете сега. Ботев. Поет, революционер. Бум. Тих бе до на все вълнува. Бум, бум, бум. Нали тога? Значи с единия крак стъпил в миналото, с другия приветствал свободното бъдеще. А между краката била страшната действителност. Точно така. Кой се смее там вече? Ей, видя, изпил дъвката. Изпил дъвката, ти казвам да не я изпил аз. Я излез тук, бе. Я там излез. Он е оранжев, я излез тук. Тук на дъската. Ти норматива покриваш ли го, бе, майка? Ко ме гледаш, бе? Това тук какво е? Дето го държа, ето тук, какво е? Това е хронометър. Айде, почвай. Ко ме гледаш, бе? Ти рецитира, аз ще засичам. А какъв е рекорда, някой знае ли? А няма рекорд. Бе, тая литература голяма скука, бе. И как разбирате сега кой рецитира по-хубаво, като не си засичате? Това ще се промени, докато аз се преподавам литература? Така ще е.
Който ми каже, жив е, той жив е. Под 1 минута, шестица за строк. Жив е, той жив е. А който ми каже, жик так, тройка. А който пак за 1 минута успее да го каже едновременно направи 80 коремни преси, направо седмица ще му пиша за точно сега. Така. Сега набързо да направим един преглед на това как е отразена физкултурата в българската поезия. Кой се сеща? Кой ще смеш там, бе? Никой не се сеща. Опалченците на Шипка, нали знаете? Дето в добавеното време, в продълженията на битката, идвали по дома на кон. Ето, значи има кон. Това е гимнастически уред. Щом има кон, значи има коза. Нали? А щом има така и смесена успоредка, сигурно и батут се е намирал някъде, нали? Точно така. Други примери. Така, тихо там. Кой е писал за физкултурата? Какво? Вазов бил писал за Левски. Да, може. А за ЦСКА писал ли е, бе? Що не е? Не е често някакси да ги научите тези неща, ей! Да ги научите, защото ще ви оставя несен да играете квалификации за 10-ти клас. А кой е писал за ЦСКА, знаете ли? Кой е писал за ЦСКА? Не знаете? Добри Чинтово. Написал е: стани, юнак балкански. Това е като гледал последния матч на ЦСКА и го е посветил на Велизар Димитров, да знаете. Не е верно, първо се е казвало: падни, юнак балкански, от сън дълбок си събуди, червен картон му така извади. А после как е станало от падни на стани, аз така не знам. Сигурно Ешич ме е направил някаква наказателна тренировка, падни, стани, е такива работа. Но както виждате, българската литература само хубави неща може да научите, докато аз ви преподавам. Ще ме гледате в устата и ще ме слушате в ушите. Ти що закъсня за час, бе? Къде оди ти, бе? Що закъсня за час? Ще направя от вас хора, да знаете там, да знаете.